Здравейте, приятели и зрители на телевизия B1B. Аз съм Ивайло Георгиев, а вие сте с предаването Stay Fit. Днес ще ми помага Памела. Тя е едно много лъчезарно и трениращо момиче, което винаги е било част от нашия боен клуб Атила. Сега ще тренираме двамата. Днешната тренировка като цяло ще бъде интервална. Ще правим повечко напади и по-малко клекове, с което ще спестим умората в крачетата ви. Надявам се да се справите и се надявам да ви хареса. Правим една лека загрявчица, след което преминаваме към същинската част от тренировката. Памче, ние сме. Айде, машинки! Така, загряваме първо вратлетата. Наляво, надясно. Раменцата напред с леки подскоци. Някой, ако види колко лека загрявка правим, ще реши, че и тренировката ни ще е лека, но няма да е съвсем лека. Със сигурност малко по-лека от предната. Раменцата назад вече движим. Преминаваме към лактите. Правим кръгове, като сменяме посоките навътре или навън. Остават ни китките и пръщчетата, като ги загряваме едновременно. Важно е цялото тяло да бъде добре загряло, за да не си направим някоя травмичка. Така, слизаме малко по-надолу и ще направим няколко от тези усуквания на двете крачета. При мен се чува да пука, но нормално, аз съм малко по-голям вече. Така, достатъчно, ръчичките са на кръста, ще направим няколко кръга наляво, след което надясно. Сменяме посоката. Достатъчно, хващаме ръчичката, разтягаме на едната страна, разтягаме и на другата. Още веднъж. И слизаме надолу към коленцата. Така, правим кръгови движения навътре, както и навън. Отново посоката, с която започваме, няма никакво значение. Достатъчно, остават ни глезенчетата. Вече започвам да дишам малко по-дълбоко и да се подготвям тялото за тренировка. Така. Достатъчно машинки, загряхме. Който има нужда да загрее малко повече, винаги може да се добави няколко минутки към загрявката. Няма да му навреди със сигурност, а напротив, само може да ви бъде полезна. Така, започваме, като интервалът, на който ще работим днес, е 20 и няколко секунди, няма да казвам колко работа, и 13 секунди почивка. Понеже съм икономист, съм изчислил точното време, в което трябва да работим и да си почиваме. Така. Първото, с което ще започнем, крачетата са на една линия и започваме да движим само ръчичките в страни. Включваме вече и краченцата. Имаме още малко време. Първите няколко упражнения ще направим без почивка, за да може да работи хубаво тялото. Така, от това упражнение преминаваме към докосване на земята и ръчичките горе. Памче, справяш се супер! Имахме леки притеснения, дали ще издържим, дали ще сме в синхрон, ако случайно нещо робева ни гледа, но за сега се справяме повече от чудесно. Имаме още 10 секунди. Две. Достатъчно. Движим се леко. Винаги се почиваме активно.
Надявам се да се виждаме добре, понеже сме доста високи двамата. Ако скачаме, сигурно ще си изрежем главите. Така, вече правим едно малко по-трудничко упражнение, което ще бъде следното. Клякам надолу, завъртам дупето наляво, после надясно. Още 10 секунди. И достатъчно, почиваме си. Там, че изглеждаш свежо още. Със сигурност, но пък ще бъдеш много доволна от днешната ни тренировка. Така, правим ножичка с кръчетата напред. Като след малко ще я направим малко по-трудничка тази ножичка. Имаме още 10 секунди. Пет, четири, три, две, едно. Памче, давай. Започва лесното. Коленцата опират земята, но естествено внимаваме да не ги ударим, защото сините колена на никой няма да бъдат полезни. Така, достатъчно. Правим една лека почивчица. Ще има упражнения, които аз ще правя малко по-активно. Панчето ще прави малко по-бавничко и във вариант, който да е подходящ за не толкова натренирани хора. Така че може да следвате мен, може да следвате и нея, а може и просто да ни гледате и да се радвате на нашите глупости в кавички. Така. Следващото упражнение, което ще направим, е следното. Събирам кръчетата, ръчичките също са събрани, докосвам земята в дясно и по този диагонал вдигам ръчичките. Така ще натоварим нашите любими love handles или любовни дръжчици, които са много полезни за този зимен период. Хайде! 3, 2, 1, започваме! Още мъничко. Достатъчно. Така, сега ни остава да направим и на другата страна. За да може да се снимаме и от двете, когато дойде сезонът на снимките. Докосваме земята в ляво и по диагонала ръчичките нагоре. Така, достатъчно. Вече имам няколко капки пот пред себе си. Фам, че ти нямаш нищо. Но спокойно, аз ще се погрижа да имаш от мен. Аз съм много щедър в изпотяването. Така, че всеки може да си вземе от мен. Така, правим тези наклони, за да натоварим още любимите ни дръжчици. И включваме ръчичката, едната и другата. Още мъничко. Тук няма да почиваме на тези упражнения, понеже са доста леснички. Това, което правим е вече на всеки наклон, да вдигам и колянцето.
още 10 секунди. Памче, ще издържим. 5, 4, 3, 2, 1. Достатъчно. Сега, както ви казах, днешната тренировка ще бъде, нали, доста обхващаща нападите и затова ще започнем с базовите напади, които може да направим с двете крачета. Аз лично ще ги правя с клек, Панчето ще ги прави чисти. Започваме с страничните напади, аз ще правя клек и наляво, Панчето ще се прави само нападче. Започваме. 3, 2, 1, надясно. 1, напад. 2, напад. 3, 4, 5, 6, 7. Дори не знам защо броя, след като си имаме хронометър, но понякога обичаме просто да си броим. Последно и достатъчно. Почиваме 10 секунди и започваме да правим вече нападчета, но крачетата ще идват назад. Аз пак ще правя с клек, Панчето ще прави нежни напади. Айде, почваме. 1, назад. 2, назад. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, още мъничко, 3 секунди и последен напад. Така, достатъчно. Продължаваме с нападите вече напред. Аз няма да клякам, а ще правя един висок скок. Панчето си ги прави класически и готини нападчета. Айде, машинки, десния крак напред, 1, аз лично скачвам и левият крак напред. Коленцата са пред тялото. Имаме още 7-8 секунди. И достатъчно. Остава ни още един напад, за да направим всички базови, които ни предоставят като възможност крачетата и тялото. А именно, вече ще направим нападчетата, при които крачетата идват зад другия. Така, аз отново ще ги направя малко по-разнообразни, като след всеки напад ще включа по едно бърпи, за да ми е малко по-гадничко. Ние мъжете трябва да страдаме, дамите трябва да си ги гледаме като цветя. Памче, имаме 4 секунди почивка и започваме. Айде, машинки, назад, правя бърпи. Назад, бърпи. Назад, бърпи. Назад. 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 Панче, благородно ти завиждам. Още малко. Последно повторение. И достатъчно. Справихме се с тези базови напари. Така, машинки. Сега е във времето, в което ще дигнем градуса с по две серийки на лек бегом. Тръст, галоп, както искат, така да го наричат хората. Въртим ръчичките, сякаш качваме на въженце с двете крачета едновременно. Десет секунди още. Три, две, едно и вдигаме коленцата вече. Я ще въртя назад въженцето. Панчето го прави по-трудно. Няма аз да се излагам. Давай, давай, Панче. 15.
10. Три, две, едно. Достатъчно. Вече кръченцата са ниско долу. Сякаш имаме мравки под тях. Ще включим и ръчичките. Малко по-широко кръчетата. И нека стъпчем всички мравки. Давай темпо. Лично ще си движим и ръчичките, за да си помагаме. Може да е встрани, може да е напред. Давай, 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 давай. 10. Давай, памче. Не остана. 3, 2, 1. Скачаме отново на въженце. Ще направим още една такава серийка от тези три вариации на подскоците. Странно, аз съм чисто мокър. Завиждаш ме, нали? Така, вдигаме коленцата и ръчичките също работят. Пълен синхрон. Няма кой да ни каже нищо. Още 10 секунди. Пет, четири, три, две. И отново нападението на мравките. Движим. Ръчичките също помагат. Десет. Давай, памче. Не остана. Стига. Определено дозагряхме. Дори да не бяхме, вече сме супер вработили. И продължаваме с следващите упражнения. Отново ще бъдат напади. Вече ще правим на дясното кръче, като аз лично след всеки напад ще правя един скок нагоре с коляното. Памчето ще го прави просто напад и ще повдига коляното. Така, имаме още 4 секунди почивка и започваме с дясното кръче. Ще направим десен крак в страни, десен крак назад, десен крак напред, като вече кръчето ще стои отпред. Общо взето ще обхванем отново всички посоки. Първо на единият крак, после на другия. Умората гарантирано ще се натрупа и няма да е лесно, но ще се справим. Почваме надясно и аз лично скачам. Айде, момчета, вие скачате, момичетата просто правят нападче. Още 10 секунди. Така, достатъчно. Това беше леко. Сега същото това краче вече идва назад и отново аз ще подскачам. Памчето ще се радва на готиното упражнение. Айде, машинки, давай назад. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, 8, 9, 10, 1. Ръчичките ми помагат последно. Така, достатъчно. Остават ми още две вариациики. Така, следващата ще бъде с дясното кръче напред. Просто ще пускам и ще вдигам. Десния напред. Хоп. Хоп. Браво, памче! Тук и аз да се почина, без подскоци. Пет секунди имаме още. Последно, достатъчно. Още една вариация имаме на това нападче с коляно. Вече кръчето ще идва в страни и коляното го вдигам към дясното рамо. Айде, готови? Последно е.
Ще се справим. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет. Последно правим. И достатъчно. Панче, как е? Вече наистина изглеждаш добре и това ме успокоява. Помислих се, че нещо проблема е в мен. Така, машинки, действаме вече и на лявото краче. Започваме. Ляв в страни, колянце. Ляв. Панче, ако те опръскам, просто ме погледни лошо, аз ще разбера. Така, достатъчно. Какво ни предстои? Кръчето вече е на зад. Айде, готови. Идва назад и скачам. Ръцете също помагат. Още 10. 5. Давай, Панче. Достатъчно. Трудничко е, бе. Вече почва да се натрупва умората, но нормално е, все пак тренираме. Макар и след празнично и по-леко от по принцип, движим. Така, вече лявото кръче е напред. Пускам напътчето и вдигам кръчето. Имаме още 10 секунди. Пет. Четири. Три. Две. Едно. Стига. Признавам се, направих малко повече. Последно, вече лявото кръче идва зад дясното. И правим с скок. Едно. Две. Три. Четири. Още 10 секунди. Аз лично вече започвам да усещам напрежение в кръчетата. Права машинка. Достатъчно. Друго е да си има приятел, че човек, когато тренира, защото си мисля, че шизофренията ми се развива много, когато съм самичък. Така че един съвет от мен. За по-добра мотивация, вземете си приятелчи и тренирайте заедно. Така ще се дърпате един друг и дори единият да го примързи, другия ще го дръпне и ще му каже мачкай и ще се справите. Така, това беше от тези напътчета. Повярвайте ми, имаме още напъди. Няма да приключим с тях, но само след мъничко. Така, имаме 10 секунди почивка. Ще направим едни малко гадни подскоци напред и назад или това нещо. Започваме. Давай! Още 10. Достатъчно. Панче, сега аз ще направя нещо малко по-трудно. Ти ще го направиш малко по-лесно. Ще правим подобни на тези подскоци, но с завъртане. Или правя клек и се завъртам. Правя клек и се завъртам. Като аз, като по-възрастен и по-опитен, така да го кажа, ще си добавя по едно бърпи след всяко едно от скочетата. Ще застана малко по-напред, за да не те подсека да паднеш, че ще стане още по-интересно. Хайде, машинки. 3, 2, 1.
Аз лично клякам и правя бърпи. И се въртам. Още малко имаме. Последно повторение. И достатъчно. Бърпи или защита, както го наричаме ние в бойните спортове, няма никакво значение. Важно е да правим упражнението. Това беше добре, нали? Вече определено загряхме. И какво ни предстои. Сега, лявото кръче ще бъде назад. И ще правя следното. Колянцето ще слиза надолу, ръчичките ще движат, сякаш правя бицепс. И ще изпълвам кръчето назад, като изпълвам и ръчичките напред. Но важно е при всяко изпълване да стягате дупето, за да има ефект от самото упражнение. Ако правите упражненията без никакво стягане, то повярвайте ми, общо взето ефектът ще е много малък. И нито треньора, нито който и да било ще бъде виновен. Затова се старайте и правете упражненията на макс. Аре, памче, започваме. Първо бицепс, колянцето е долу, ръцете напред. Едно, две. Едно, две. Едно, две. Едно, две. Едно, две. Естествено, може да използвате и тежест за това упражнение. Но днес тренировката ни е със собствено тегло, така че ще се щадим. Сега, кръчето остава назад, десният е леко приклекнал и колянцето минава между двете ръчички. Правим го малко по-динамично и с 7-8 секунди по-бързичко. По-дълго, исках да кажа. За малко да се хлъзна, панче, дръсне. Още 10 секунди имаме. Така, достатъчно. Ето едно леко упражнение, но като се натрупа, дупето се обажда и казва стига. Така, сега лявото кръче вече е напред. По същия начин пускам надолу едно и изпъвам назад. Още мъничко. Достатъчно. Кръчето е изпънато и започваме с темпо. Айде, памче, давай. Мисля да те изпреваря. Имаме още 25 секунди. Десет. Пет. Четири. Три. Две. Едно. Достатъчно. Доста се задържахме горе. Затова след малко ще слезем и мъничко долу да направим няколко упражнения и там. Така. Сега, панче, правим последни три упражнения тук горе. Ще слезем долу за лекичко раздвижване. Лекичко, нежничко и след това пак се качваме горе. Така, упражнението е следното. Ръцете са събрани, изкарвам ръчичките зад дупето и при вдигането просто стягам буските. Три, две, едно, започваме. Двадесет секунди. Това упражнение е по-скоро като почивка. Десет.
Още 5. 3. 2. И достатъчно. Направи се едно повече от мен. Този път те измамих. Така. Следващото упражнение, което правим, е едно докосване на земята. Крачетата са широко и правя ножичка. Хоп. Десет секунди, Панче, ще издържим. Достатъчно. Знаеш ли какво? Мисля да направим още едно упражнение тук горе, преди да слезем. Тук що се сетих за него и знам, че ще бъде полезно. Така, последно упражнение. Преди малко казах, че е последно и слезаме, но ще слезем след малко. Упражнението ще бъде следното. Ще работя с едната ръчичка, след това с другата. Ще се справиш. Виждал съм, че можеш. Та, упражнението е следното. Ръчичката докосва земята, слагаме в средата, изпъвам крачетата, изправям. После с другата ръчичка и пак изправям. Готино е упражнението. Не е лесно, но не е много трудно. Така че вярвам, че ще се справим. Готови, започваме. 3, 2, 1. Мачкай. 1. Аз ще ги правя малко по-бързичко. Още малко. Правим последно. И достатъчно. Така, както обещах, слизаме долу. Ще се вземем по една подложка, тъй като паркета е мокър и няма да ни е много комфортно. Може и с хавлийка, може и с подложка, може и без. Въпросът е да тренирате. Така, вземем си по едно пъзелче. Синичко, защото синьото ни е любимият цвят. Подобни пъзелчета може да се намерите навсякъде. Цената е достъпна и вършат много работа. Става дори и за спане, ако случайно нещо сгафят вкъщи момчетата, могат да си легнат на подобни пъзелчета. Аз отново съм чисто мокър, но да кажем, че това е защото съм задържал вода по време на празниците. Вода задържаме, но нищо друго не задържаме. Така, машинки, слизаме. Слагам коленцата на подложката и започвам да въртя ръчичките в ляво и в дясно. Панче, така удобно ли ти е? Да. Добре, трябва да внимаваме да не нараним нашето момиче, защото следващия път няма да има с кого да работим. При всяко от движенията искам да стягате коремчето. Сега започваме да повдигаме и да пускаме. Мисля, че е значително по-удобно, когато е мекичко под краката. Имаме още 15 секунди. Вече тренираме около 30 минутки. Предполагам, остават ни около 15 и с това ще приключим. Достатъчно. Правим една лека почивчица. Важно е да се почиваме и ще направим една ножичка. Ще направим една ножичка и ще прибираме крачетата напред. Панче, ако ти е малко по-трудно така, може просто да правиш само ножичката или само крачетата. Винаги имаме възможности за избор. Така, айде, 3, 2, 1, 1, 2, 3. 1. Още малко. Последно. И достатъчно.
Готова ли си за малко лицеви опорки? Да. Лицевата опорка, която ще направим, е малко по-трудничка, не е невъзможна. А именно, когато пускам надолу, просто ще изнасям колянцето или целият крак в страни. Панче, ако ти е по-трудничко така, може да се правиш просто обикновена лицева опорка. За да не ме намразиш после, че правим гадни упражнения. Така. Готови сме, имаме 3 секунди. Изнасяме колянцето страни и продължаваме със следващата лицева опора. Айде, готови? Работа. 1, 2, 3, 4, 5, 10 секунди имаме, 6, 7, 8, 9, 10. Последно и достатъчно. Не беше трудно, не беше и лесно, но беше със сигурност приятно. Така, преминаваме към следващото лекичко упражнение, а именно отново за страничната част на коремчето. Ще застана последният начин. Памче, аз ще застана така, ти можеш да застанеш срещу мен, както ти е удобно. И просто пускам тазът надолу. Пускам таза надолу и вдигам нагоре. Едно. Като при всяко вдигане нагоре, просто стягам коремчето. Справяш ли се? Трудно ли ти е? Още мъничко остава. Въпреки, че това мъничко се го чува стотици пъти. И никога не е малко. Още малко. 10 секунди. 5. 5. Достатъчно. Естествено, трябва да направим и на другата страна. Колкото и да ни се иска да забравим, няма как. Така, ръчичката е долу, крачетата пускам надолу, ръката е на кръста и повдигам. Виждам, че започваш да страниш от мен заради водата, но спокойно и при теб ще дойде. Още 3, 2, последно, достатъчно. Лесно, приятно и готино упражнение. Сега няма да почиваме, имаме още малко. Както един приятел обича да казва, да почваме, че да свършваме. Него въобще го няма тук при нас, но духом е тук. Упражнението е следното. Кръченцата са широко в страни и правя крачка с левия, крачка с десния и едновременно връщам двата. Ще редувам първо ляв, после десен. Леко настрани ще застана аз, за да се вижда по-добре. Ляв, десен, назад. Десен, ляв. Още мъничко имаме, памче. Последно. Така. Достатъчно. Заставаме на коленца. Няма да почиваме. Правим лицеви опорки, като ръчичките са близо до тялото. Айде, готови. Ръцете са близо. Заставаме на коленца и пускаме надолу. Давай, памче, това упражнение е за гърди. Давай! Още 10 имаме. Готова ли си? 1, 2, 3, можеш. 4, 5, 6, браво, още малко. 7, 8, 10. Така, достатъчно. С това упражнение малко беше трудно, но пък се справи. Браво! Според мен инатът на памчето идва от
зодията, тъй като тя е зодия Дева, а Девата е нещо страшно. Нещо страшно е Девата. Добре, че не може да ме набие пред камерата, иначе съм сигурен, че ще го стори. Така, Памче, сега упражнението, което ще направим, е малко по-трудно. Затова ще го правя в един вариант, ти ще го правиш в друг. Ти заставаш на лицева опора и просто ще вдигаш дясната ръчичка. Аз заставам също на лицева опора, но ще си докосвам крачето с дясната ръка, след което ще изпъвам тялото напред. Или ще правя това. Докосвам си левият крак и идвам напред. Едно, две, три, четири, пет, 10 секунди имаме, 6, 7, 8, 9, последно, 10. Сега същото нещо, но трябва и на другата ръчичка. Ти сменя ли ръцете, когато го прави? Така, значи Памчето просто вече се докосва раменцата, докато го правиш. Аз продължавам с другата ръчичка. Заставаме, готови и докосвам крачето и идвам напред. Едно, дано не падна, две, три, четири, пет, шест, седем, още три, две, едно. Достатъчно. На косъм бях да се подхлъзна, но не можах. Другия път може и да успея. Наводнението е вече факт. Така. Машинки, продължаваме напред с едно-две лекички упражнения. Имаме около 10-ина минутки, за да направим още няколко вариации на напарите, така че правим 2-3 упражнения долу, може и 4-5, качваме се горе, правим си напарите останалите и приключваме. Така, упражнението, което ще направим сега е следното. Лявото краче е напред, стъпалцето допира дясното, супер, и какво правя? С двете ръчички докосвам десният крак и изправям нагоре. Хем стягам дупето по този начин, хем стягам любовните дръжки. Памче, много любов. Айде, започваме. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет, още три, две, едно и последно 0. Достатъчно. Обръщаме другото краче. Вече лявото е отзад. Дясното е напред. Късно, но все пак се досети. Отново докосваме крачето и ставаме нагоре. Това упражнение ми го показа Памела. Било е любимо, когато е тренирала художествена гимнастика. Затова следващата тренировка ще направим с обръч и бухалки. Още малко. Последни две. Последно. Така, достатъчно. Сега, машинки, преминаваме към дупето. Ще направим 3 упражнения по 30 повторения. Естествено, може да ги направите и 50. Вчера пробвахме, всички успяха от нашата групичка да направят 50, въпреки че след упражненията се научих да чета доста нецензурни думи по устни, по ръце и маниери и по очи. Та, цялото семейство и роднини, ако някой ги споменава, вече го разчитам и по очичките на хората. Шегувам се, естествено, стига глупости от мен. Упражнението е следното. Лявото краче
идва пред дясното. Или просто ги кръстосваме. Доста сме гъвкави и двамата с памчето. И колянцето докосва земята и вдигам нагоре. Аз лично ще застана на лакти. Памче, ако ти е по-лесно или по-трудно, може и изправена, както ти прецениш. Правим 30 повторения по този начин. Хайде, готови? 3, 2, 1, 30. Давай! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Още 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Достатъчно. Сега оставаме на това ляво кръче, което беше отпред, и продължаваме с следното упражнение. Подпрели сме ръчичката и отварям кръчето, като лявото не бива да докосва земята. Хубаво е да остане на няколко сантиметра над нея, за да увеличим натоварването. Ще направим 20 повторения, понеже напреднахме във времето, а имаме доста упражненица, а ни остават само 10 минутки. Айде, памче, 20-ка. Това е лесно. Давай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, още малко, 6, 7, 8, 9, 10. Така, достатъчно. Същата тази поза, изпъвам лявото кръче, дясното е върху него. Това нещо става и за плаж. Като упражнение може да стоите, да си гледате моренцето, да слушате хубава музика, специално за Варна и за готините заведения там, които са не слабост. 20 повторения правим, като вдигам кръчето отдолу. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, стига. Достатъчно. И естествено, не остава да направим и на другата страна. Още малко имаме. Така. Какво беше? Сега дясното кръче застава пред лявото. Заставаме на лакти и правим 20 повторения нагоре. Винаги колянцето достига земята. След това вдигаме нагоре. 1, 2, 3, 4. Стягайте буските. 5, но не на лицето. 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Давай, памче. 7, 8, 9, 10. Стига. Най-готиното на тренировката се оказва думата стига. Сега кръчетата са едно върху друго. Повдигаме и отваряме. 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Още 10 ли имаме? 1, ужас. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Достатъчно. Айде, памче, последно изпъваме кръчето. Даноните настъпят, тъй като съм доста висок. Така, айде, машинки, 20-ка, последно и ставаме горе да довършим нападите. Готови? Започваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5,
6, 7, 8, 9, 10. Достатъчно. Панче, можеш ли да станеш? Мога. Добре, давай. Така, ставаме. Взимам тези костелки. Чисто сухи са. Малко тече дори вода от тях. Но не е от мен. Това е от Панчето. Тя е чисто мокра. Така, машинки. Няма да губя време, тъй като имаме 10 минутки. Затова трябва да натоварим още малко кръчетата и дупетата по-специално. А какъв по-добър начин от това именно да правим напъди, които постепенно минават към напъди. Памче, работим с левият крак, като преминава назад и преминава напред. Аз отново, за да улесня себе си, ще правя по едно клекче и тогава ще правя напад. Айде, машинки, готови, действаме. Едно, две, три, четири, пет. Ще направя 10 повторения. Вече забравяме за времето, тъй като доста напреднахме. А не искам да ви тормозя много. Броиш ли, Памче? Не. Добре, достатъчно. Така. Същия този ляв крак вече идва на ляво, след което идва надясно и естествено аз ще правя по едно клекче. Тръгваме наляво, аз тръгвам с клек. Как ти започна годината с клекове и напади? Какво по-приятно от това? Айде, машинки, готови? Действаме. Едно, две, вече сме на пето. Дано не ме вижда някой от преподавателите ми в Варна, защото ще каже как съм описал тройка на този. Той не може да брои дори до 10. Така, достатъчно, Панче. Преминаваме на къде? На десният крак. Така, дясното кръче, отново с клек, напът напред и напът назад. Готови? Започваме. Давай. Едно, напред, две, назад. Това е като първите крачки в новата година. Дали да тръгна напред и да продължа, или да се върна назад. Естествено, винаги е по-добре да направите крачка напред. Още мъничко. Последно повторение. Достатъчно. Право, Панче. Още малко ни остава. Сега правим нападите в страни, след което правим още един напад, че отпред и отзад и палим. Айде, машинки, клек и надясно, клек и наляво. Готови? Мачкаме. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, 8, 9, последно страни. Първо ми е спреварено, после те настигнах, видя ли? Мачкаме. Така, още мъничко, обещавам. Сега работим с дясното кръче и правим напад от лявата страна и от дясната страна, или към лявото рамо и към дясното рамо. Ръчичките са на кръста. Правим следното наляво и надясно. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем. Памче, давай, до 8 сме. И 8. Последно. Достатъчно. Сега, същия този десен крак вече отива отзад и работим с него, като първо крачето е назад, после крачето е в страни. Отново правим една осмичка, да довършим тези крачета. Айде, готови? Първо назад, после в страни. Едно,
две, три, четири, пет, шест, седем, последно, осем. Как си? Краченцата? Усещаш вече, нали? Супер. Остават ни две упражнения, а именно с лявото кръче и напред, както и назад. С това приключваме. Хайде, сега слагаме лявото кръче отпред. Правим наклон към лявото рамо, след което към дясното рамо. Ръцете са на кръста. Няма да играем хоро. Утре ще го направим. Днес не. Хайде, готови? Едно, две, три, четири, пет, шест, още два пъти имаме, седем, осем, последно надясно, достатъчно. Панче, последно упражнение. Ще се справим, сигурен бях. Кръчето вече е назад, прави напът назад, напът страни и после time to say goodbye. Давай, готови. Едно. На другата страна. Супер. Да, айде. Едно. Две. Три. Четири. Браво. Пет. Шест. Седем. Осем. И достатъчно. Памче, ела насам да ни видят колко сме мокри, потни и изморени по очичките ни личи. Машинки, вие бяхте с телевизия Биламби. Аз съм Ивайло. С мен беше прекрасната Панала. Благодаря и за това, че ми партнира днес. Пъти по-добре е, когато човек си има приятелче за тренировки. Това беше предаването Stay Fit. Очаквайте ни скоро. Усмихвайте се широко и се пазете. Чао!